Здравейте, казвам се Емилияна Аспарухова и съм от село Светлен, област Търговище. Живея тук в Велико Търново 3 години и работя в най-хубавата детска градина Шареният замък. Имам удоволствие да работя с най-слънчевите 6-годишни деца и техните прекрасни родители. Като бях малка, с моето семейство се преместихме да живеем в Милано, в Италия. Там завърших моето основно образование и гимназията, след което срещнах едни специални хора, които ме запознаха с реджиопедагогиката. Там работих в детските градини на реджиопедагогиката като учител. След това с моя съпруг решихме да се върнем в България, защото винаги в сърцето ми е било да се върна в моята родина. И тук, като се върнахме, записах в Великотърновския университет предучилищна педагогика и логопедия и без прекъсване записах и магистратура начална училищна педагогика. През това време работех в моето родно село, в училището, като образователен медиатор. Имах честта да работя с моите учители, които са ми преподавали. И мога да кажа, че заедно с тях бяха ми от голяма подкрепа и върнахме доста деца в образованието, които сега дори някои от тях са също възпитаници на Великотърновския университет. След това решихме с моя съпруг да дойдем тук в най-хубавия град в Велико Търново. Искам да насърча младото поколение да учат, защото това е най-хубавото нещо, човек да сбъдне своите мечти. Никога не се отказвайте, няма значение каква трудност изпитвате. Може да имате много препятствия, но когато човек има желание и се бори, винаги успява. Аз много държа да уча моите 6-годишни деца в градината да вярват първо в себе си. Да знаят, че те са специални и дори някой да им каже, че няма да успее на това, да не вярват на това. Искам да знаят, че те винаги във всичко могат да успеят. В университета имах най-хубавите преподаватели, които винаги ме насърчаваха и бяха винаги до мен в моето обучение. И дори сега винаги те ме насърчават да бъда истински човек с децата, за да мога да им дам най-доброто. Да се обучаваш през целия живот е много важно, аз като учител, за да мога да дам най-доброто на бъдещото поколение. Обучението в село или в град, това не е от никакво значение. Важното е човек да иска и винаги ще успее. От селото може да тръгнеш. Мога да кажа, че в селото също има много добри учители, които дават много добра база на всеки един ученик. И с желание можеш да постигнеш много повече. Образованието за мен е много важно. Всеки ден аз уча и се надграждам.